И още един тежък сблъсък или казано на жаргона мач от тежка категория. Лайпциг срещу Борусия Дортмунд, мач за суперкупата на Германия, подобно на двубоя в Англия между Сити и Ливърпул, тук се срещат носители на купата и шампиона. Съответно това са Лайпциг и Байер Мюнхен. Байерн изигра само две контроли до момента, доста сгъстен е календара на баварците, последната загуби от Ливърпул 0-1 мисля, че. Тук залагам директно на двойка, победа за Байер Мюнхен, защото коефициентът е висок и си струва.